Скъпи приятели, събрали сме се да отбележим една особено значима дата в историята и на България, и на Северна Македония. В малко странни условия, разделени, с напрежение, отбелязваме човек и почитаме човек, чието име Георги Николов Делчев не всички дори знаят. А използват само прекоромогоци. В тази ситуация, в това разделение, си струва да си припомниме думите на Гоце Делчев, това, което той е написал в своето писмо до Никола Малашевски през 1899 година. Че тези разделения и тези отцепления не трябва да ни плащат. Жално е, ама какво да направиме, като всички сме си българи и всички страдаме от една болест. След 20-30 години нашите внуци ще се смеят на това поколение, че нещата, които е трябвало да ни обединят, всъщност са ни разделят. И вярвам, че ще живеят в един свят на повече доверие и повече разбирателство.